прочита няколко имена и искам много добре да ги запомните. Това не са евродепутати, това са фалшиво избрани люди, които стоят там за тия бутила тел и само вземат пари от нашия джоб. Това са Екатерина Захариева, Емил Радев, Радан Кънев, Андрей Ковачев, Андрей Новаков, Илия Лазаров, Рада Майкова, Светелина Петкова, Христо Петров Казарта, Станислав Стоянов, Петър Волкин, Елена Йончева, Ивайло Вълчев, Кристиян Вегенин, Ева Майер. Това са хора, които години наред си оправят тяхното лично положение, а ние, българите, нас ни наричат, че сме секта, че сме стадо, че сме робски хора. Вярно ли е? Не. Затова аз се обръщам към Юрсула с едно писмо и това писмо искам да й дам един ултиматум, че ако не ни приеме също комисар Марк Градни, който е комисаря по правата на човека, и комисар Бонер по вътрешните работи и миграцията, ще заведем дело срещу тях, както и дело срещу Бойко Борисов и Делян Пеевски, които ни репресират, които ни правата на човека ни потъпкват, които репресират хората, които сме тук всички и които сме инако мислещи. Мислим за народа, мислим за нас, мислим за децата си. Откъде на къде един, който ни поведи, който ни отвори очите, като Ивелин Михайлов, ще бъде репресиран, заплашван той, семейството му, 4 му деца, за това, че мисли за народа, мисли за нас. Откъде на къде Павел Стоименов и брат му ще му спират водата, защото от Дунава водата била свършвала. Не ги ли срам, но кога ще ги допускаме това нещо? Затова аз искам да им прочета едно писмо. Предполагам, че вие ще се съгласите с мен. Юрсула, време е да разбереш какво мислят българите за теб отвъд куртуазията и ласкателството на правителствения новинач. За българите ти си един глед, ковид, ваксини венте, локдаун, маски, вакцинационни паспорти, извънредно положение, спекула с лекарства, бясна русофобия, реинкарнация на фашизма, украинизация, колосални военни бюджети, цензура, рестрикции, джендаризъм, еднополови бракови, кастрация на деца, бежански орди, възстисване на атомна и въглищна енергетика, национално законодателство, двойни стандарти, чадът на корупцията и на ОПГ на ГЕРБ, ДПС ново начало, ППДБ, соросоидните фондации съсипали България, а вече и екзекуция на българския лев. Народът ни те мрази, както не е мразил никого в историята си от турско робство насам. Мразите повече от целия Варшавски договор. Мразите както Бейлове и Ниджани. Мразите и защото заради теб му отдеват правото да реши сам съдбата на националната си валута с референдум според нормите на пряка демокрация. Класически либерал от Европа, която избрахме през 1990 година, няма общо със своите извратени ценности. Ценностите на розовия глобализъм, на прогресивизма и милитаризма. Българският народ искрено ти ненавижда, не защото е русофилски и зомбиран от Путин, а защото е истински европейски народ, стожен на християнските и семейни добродетели. Народ с хилядолетна история и култура в рамките на Европа, създател на славянската писменост, въплъщение на сатанизма и изроденото безочие. Ти и твоите соросоиди, и твоите ментори от Брюксел и Давос е всичко това, което християнството не проповядва. Напротив,
заклеймява като ерес, да се бориш с юрсулите на Сорос и да се бориш за нормализацията и освобождението на стария континент. Ние сме повече европейци от левичар-анархистите, узурпирали властта в България с незаконни избори и с благословията на Европейския съюз, макар пропагандата да ни стигматизира за копейки. Как да сме копейка? Онзи, който иска лева и отказва да го продаде и за копейки, и за рубли, и за долари, и за турски лири, и за евроцентове. Урсула, дойде време да разбереш какво всъщност мислят българите, а и повечето европейци за теб. И ще го усетиш по трудния начин, както го усеща самия самозабравила се тирания. Да живее българския лев, да живее България, да живее българския народ, да бъдем благословени. Ще успеем! Победа!